Дете или куче? Това е въпросът. В следващата серия ще получите отговор дали може и двете. Здравейте! Здравейте! Аз съм доктор Стефан Стефанов, каналът ни е Петерия. Не случайно ви спрях, защото виждам тази страхотна комбинация при вас. Един малък сладур и още един малък сладур, който спинка, предполагам. Да кажете, всъщност как така се решихте да накуп двама малки сладури да имате? Тъй като за много хора може би това е голямо предизвикателство. Бебе и куче, и то, нали, двете са такава подрастваща възраст като цяло. Малката на колко е? Тя е много малка. Момиченцето е на 10 месеца, момченцето ни е на 2 седмици, колко и... Днеска му беше термина. Разбрах, супер. Това са първи излизания. И как се решихте на тази стъпка? Всъщност първо кученцето, после бебешока? Не сме ги съгласували във времето. Искахме куче, искахме дете и така. И те си дойдоха? Те си дойдоха. Кучето беше на жена ми е първо куче, много е искала винаги. На мен ми е втори бултериер и беше отново такава една крачка сега. Който се занимавал с стрели или па с бултериери, знае, че това си е... По-специфична порода си е. И предизвикателство, защото да. Специфични са. Но пък аз много си ги харесвам. Добре, как сега ти каза, че на теб ти е втори бултериер? Да. Всъщност как дойде страстта към порода? От дете. Как се насочи към нея? Като много малък, може би, първите ми спомени за бултериери са в... Сега някога, за съжаление, по друга линия бяха популярни, но... Икси, кой е това? Кой е това? Но с времето, нали, развих някакво желание да имам такова точно куче. Още преди повече от 15 години в квартали извън центъра на София бяха много популярни. После съм виждал доста из Борисовата градина, после им отмина модата, после пък аз имах възможност да имам куче вече и реших, че ще бултериер. Добре, това е, ти сам казваш, те си носят лошата слава, че това са кучета за боеве, нали? Така си е останало от едно време. Всъщност, всъщност, нали, всеки, който се занимава с животни, много добре знае, че кучето е отражение на стопанина си. Всъщност и той е човек, който може да го моделира. Да, дали има някакви генетични заложби, инстинкти, най-вероятно има. Какво е било най-голямото предизвикателство с първият и сега с нея? За съжаление, те имат, това е едно от заложеностите, да имат много нисък праг на болка и за съжаление да ядат страшни боклуци. Това е ходеща прахосмукачка, което води до сериозните проблеми и с предишния, и с тази. Тоест с стомаха имате драми? Буквално с цялата система, от уста до каквото излиза накрая, има проблеми. Те са предразположени към чупене на зъби, като почнат, защото наистина имат много силна захапка в по-зряла възраст. Предразположени са към всякакви дигестивни проблеми, защото ядат всякакви боклуци, които не го усещат. Предишният ми няма и стотина метра тук изяде цял плъх, който седя може би седмица и го прескача, не го яде цяла седмица и накрая го готна целия. За да повърне фулмастер, който е намерил вкъщи, кърпичка за очила, всичкото това черно заради фулмастера и въпросния плъх. Тъй, че това е най-големия проблем с тях опазването. Също ние сме гледали, колко 3 месеца гледахме в клетка всяка вечер, за да опазим от това да изяде някакъв боклук през нощта, защото още на първата ни вечер изяде един разклонител. Тъй, че това за нас е най-голямото предизвикателство. Там татка наистина то е отражение на стопанина. Когато ние сме спокойни, дружелюбни с други хора, тя става така. Ние никога не сме проблеми нито с други кучета като поведение, нито с деца. Тук има много деца в този парк. Ти по принцип специално на треньор или по-скоро ти се занимаваш изцяло с... Ние имаме удоволствието с жена ми да можем да прекараме доста време с кучето, което... Нали, което е много важно. При правилен подход... Как с децата? Не казвам, че треньорите няма да вършат работа, но да. То реално наистина почва да те отразя тебе. Добре, освен лакомията, така да кажем, и този, нали, проблем и интерес към всичко, което може да се, така да се лапне, нещо друго като проблеми, които отчиташ или като предизвикателство, т.е. ако хората подходят към такава порода, какво трябва да имат на ум? Те имат много разновидности като цветове, най-популярния белия, оттам татък почват доста шарки. Ние в момента имаме бриндъл, който е смесен с бяло. Има вече почти изцяло черни селектирани, има
какви други бяха? Обратен бриндъл, червени и така нататък. Доста така, поне ни 7-8 разновидности, класифицирани според по-големите клубове в Западна Европа. С белите най-големия проблем е кожата. Както всяко друго косместо бяло куче. Кожата, да, слънцето и кожата, да. Имат предпоставката към развитие на паразити. Предишния имаше демодекоза, затова решихме сега да заложим на такъв с някакво опетняване. И разбира се, да, с слънцето, защото те отново стигаме до момента с много високия прак на болка. Кучето спокойно може да отиде на плаж и да изгори там, защото ще легне на слънце и няма да мръдне. Да мръдне, да. Да, това е също друго. На почивка ходихте ли с нея тази година? Да. Как беше? На морето. Имаше ли много вода с това куче, че първо има афинитет да пие солена вода и второ да яде пясък. Тоест и с двете почва. Прекрасната комбинация, значи разстройство и повръщане е имало, така да се каже. За много малко. Да. Но пък после тук в въпросния... Да. Един ден след почивката. Да, на почивката не... Тук в парка се зарази с вътрешен паразит, който докара пък диарета. Тоест кучето не е задължително на почивка точно да... Разбира се, това е много важно и редовното обезпаразитяване, особено когато се излиза с животинката навънка. В един момент се оказва, че в активния сезон на паразитите е важно да е даже доста преди описания срок от някои препарати. Месец минимум, даже на 2 седмици, зависи колко е натварено. Да, точно така, между 2 седмици и 4 седмици е добър вариант. Направихме на 3 седмици и ето на паразит, който е тормози може би около седмици. Да, после е малко опорито. Вие казвате, че тя още не е отразила детенцето, всъщност не се осъзнава. Тя още е доста малка, тя на 10 месеца. Детето го има от 2 седмици и истината е, че все още пазят дистанция вкъщи, нали, не й даваме да, бивайки малко по... Там какъв е плана, как ще почнете да представяте детето лека по лека, защото и това си е важно всъщност. Нали? Ние сме започнали постепенно да ги запознаваме. Така да направя, даваме и да го душка, само че наистина е много незаинтересована. Просто... иначе са много добра порода за деца. Ние тук срещаме прекъснато деца, които имат абсолютно всякаква липса на задръжки по отношение на кучета. Смели, тормозът я, яхват я, тя е доста спокойна, що се отнася до... но това пак опира до това, че нали, вие работите по този начин с нея. По принцип, породата е доста предразположена за добра работа с деца, защото пак се връщаме към високия прак на поносимост. И не могат да ги щупят. Съответно, децата много обичат да ги дърпат за опашка, за уши, да ги яхват и така нататък. Те по-скоро се опитат да избягат, отколкото да отвърнат на детето. Има кучета, които бягат доста по-агресивно, доста по-изнервено. За сега това, което аз съм имал като досек с тази порода е, че по-скоро търпат и бягат под някой да се скрият, отколкото да отвръщат. Откъде сте я взели? Откъде дойде тя при вас? В България, за наше съжаление, нямаше възможност, но искаме да вземем доста по-малко кучето и нямаше кутил, нямаше опцията да вземем куче тук, затова се обърнахме към наши приятели, които ни посъветваха да вземем от развъдник в Словакия. Словашки развъдник с сравнително големи традиции и родословно дърво, което може да се проследи международно. Знаете, че ние в момента имаме проблем с нашата киноложка федерация и нейното сертифициране. Ние нямаме киноложка организация, имаме 7-8 киноложки организации, нито една призната света. Да, което също е проблем. Тя все още е с документи само за експорт, няма тукашна киноложка асоциация, която да ви каже, да, ето ти вече си член на киноложка асоциация държавна. Това е другото. Сега аз нямам амбициите да вода кучето на изложение, имам амбициите по-скоро да взема куче от селекционер, който да ми гарантира, че тя няма... Чисто здравословни и генетични проблеми. Защото всъщност идеята на родословията в крайна сметка е да вземете куче от развъдник е да сте сигурни, че по някаква степен имате здраво животно. Това ви гарантира в крайна сметка проследяемостта на майка, баща, дядо и така нататък. Мисля, че имахме колко? Може би 6 поколения назад имахме проследимост. Да, абсолютно. И съответно и всички задължителни изследвания за кученце, което трябва да се проведат, всички вакцинации, паспорти си пътуват с кучето, когато той идва при нас.
Добре, супер, благодаря ви много. Моля. Пожелавам ви така едно прекрасно съжителство между двете страхотни същества. Нали, мисля, че ви очакват доста забавни моменти и голяма игра. Благодаря, приятна разходка. И на вас хубаво. Чао! Чао!